Здравейте! Днес ще играе една игра, която общо взето е направо печава, който най-вероятно е саден от живота, иска просто да ни накара се самоубием, както той иска. Играта се казва Guts and Glory и е нещо като Happy Wheels, обаче 3D. Нали, графиката бих казал, че не е зле, наистина графиката става като за игричка, която за сега е безплатна. Но има нещо, което според мен не струва, не съм като останете ютубери, които дори да им пъхнеш пишка в устата и да им кажеш: това е безплатна игра, брато, цъка е много забавна, PewDiePie игра и други такива глупаци играт. Въобще не знам дали PewDiePie игра, но тебе веднага ще кажат: о, гъ, супер яката игра, супер забавна, те си пусти това изкана, направо ще се размаш, брато. Не, сори, не съм такъв, тази игра според мен е бати простият и не е преценена. Пускаме мапа, с коле от сесме. И са в момента, нали, аз вече съм си ги тренирал нещата, но да речем, трябва много занимавка, за да вземеш едно ето такова елементарно завойче на мариш като гнусно копале. Вижте как ми поднесе колелцето. Добре. Сега ще си кажете, нали, окей, брат, това всичко окей, какво толкова се нервираш, няма проблем. Е, това е проблема! Е, това е шибният проблем! За какво трябваше да умирам тука, бе, брат? Нека пробваме това, това сигурно ще бе готино. Джони Джими, те са ми любимите. Това е Джими, сипи ми, далече от интриги. Шифта даже не знам дали въобще помага, брат. В смисъл, дали цъкам шифт, дали няма цъкам шифт, не мисля, че някой въобще му пука. Сеш се, просто, ако искам, вижте, що ми свършва шифта, каква е лойката да ми свършва шифта и каква е лойката въобще да има шифт, нали, което ти е бързо движение или нещо такова, защото аз не виждам разлика, нали, да се движи по-бързо. Поне, може би, само при мен е това. Но, каква е лойката въобще? Значи, ако напред се движи през цялото време бързо или въобще не се занимава, брат. Имам си някакво турбо или нещо такова. Мисъл, виж, в момента само съм измъчен, имам 10 стрели в тялото, герой просто иска да умре и детенцето му отзаде. И аз трябва да финиширам този мап. Си много. Мина го. Много съм добър и си го признавам. Окей, този мап ми хареса, знаеш то? Защото беше много лесен и точно така, аз съм много голям глупак и на моя игра. Още не са добавили много герой. Нямам търпение да видя физиката на количката каква ще бъде. Така че колата като е пусната или като пуснат други герои като цяло, ще ми е много интересно те как ще се контролират, защото в момента е това, за какво си го сложил? За какво ме караш в момента да чакам, да умирам, да ме убиват резачки? Аз искам да се движа по-бързо, искам да се забавлявам, искам да ми е готино, искам да се чувствам печага, разбираш? А не примерно да ми откъснеш ръката в момента и да не мога да завивам, защото с откъсната ръка не мога да шофирам и естествено ще умра. Добре. Дай го напре. Естествено, тук ми размаза цялото тяло. Просто ме заби в тия шипове, искам да умра. Ми пука за това лапет. Естествено, страшно да намаля. Що го правиш да ме караш да намалявам? Не може ли просто да го направиш така, че да си минавам бързо и всичко да бъде готино? И да ми бъде приятно да игра игричката ти и да ти дам пари в кикстартера, да мога да си я финишираш и най-накрая ти я пуснат стима. А, пичага! Оп, ето го. Айде, тъпо ли ти е? Тъпо ти е, знам. Аз с стрелите тук ще му оцелят. Защо не? Добре, минах я тази гнусна част и не знам това въобще дали сте чекпоинт. Какво? Окей, да речем, че всичко е под контрол. В момента, но не, някаква стрела ще ми влезе и ще ми размаже направо. Но аз в момента не мога да спра, защото спирачките на колелото явно са, не са сменяни никога. Още откакто това пичага се е родил, още преди детето му да се е родило. Така, добре, добре. Все още съм жив обаче, макар и наранен много. Но вече след като ми откъсна и двете ръце, не мисля, че мога да завивам с колелото и като цяло да го карам. Въобще ще още го игра този мап, защото просто не мина някой друг мап, има по-готини мапове. Може просто да имам грешно впечатление за играта. Знаете, просто може аз да съм глупав, може аз да не разбирам идеята на играта. Може играта да е супер яка, да е страхотна, а че аз просто съм глупак и да не разбирам нищо. Еве, как ме застреля докато бях вътре в това врато? Пробваме, примерно, е, това ще го пробваме. Meat Grinder, звучи готино, ще има Grinder в името. С любимите ми Джони Джими, няма с кой друг да бъде. Окей, всичко е под контрол.
Аз това го видях и мислех, че нали трябва да го направя някакво настрани, обаче... О, ето е камерата! О, страхотен изглед! Вау, мерси много! Готино! Да-да-да... Тази игра е любимата ми игричка, честно казвам. Значи, аз имам много любими игри, обаче това ми е най-най-любимата. Виждате ли, камерата е просто бомбастична. Ето, примерно, и това защо трябва да се случва? Е това! Ще трябва всеки път, като тръгна, колелото да дава назадна. What the fuck? Аз го минах това, значи аз го минах това. Не ми пука за тъпото дете. Умирай в кофите, Джими или там къвци. Боли ме всичко за тебе, брато. Стой са. Значи, его е. Тук има един диск, който ще го мина. Окей, вече тук нямам проблеми. И сега трябва само да го преценя как да мине, защото не ми се занима. Ева е така, цак. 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 Добре. О, о, фак! Как мислиш, че това се минава? Обясни ми как го минаваш това. О, поне имам чекпоинт тука. О, добре, супер. Значи стигнах до чекпоинта и това е най-важното според мен. О, о, мина го! What? Окей. Okay. Добре, аз вече се задобрявам в тази игра. Явно тази игра просто готина, но е трудна. Може просто за ентусиасти според мен. Добре. На пета, още на пета сме... От началото, не знам как се кара АТВ, обаче не мисля, че на пета се тръгва, с което и да е превозно средство. Освен с колело може би е възможно да приключиш на пета от началото. Е възможно да си тръгнеш, не да може да тръгнеш на 18, ако си глупак. Обясни ми как мозъка ми да го прецени това. What the fuck? Добре, аз го минах отново без да искам. Но проблемът е, че не минах през чекпоинта. И сега, когато аз трябва да мина през чекпоинта, аз няма да мина през чекпоинта и ще стана без нито един крайник на тялото си. Значи просто каква е била стратегията? Значи ето е елементарната стратегия, значи просто седим тук, чакаме го това да мине и тръгваме на нитро, обаче си е баба майката, защото тоя мап не струва. Вие в момента си мислите, братът си глупак, ще просто не го изчакаш да мине се. Защото пичага. Това тевенце се движи супер бавното. Не знам дали забелязваш, аз го усещам между другото. Това тевенце, когато спре, успех после, нали, да тръгнеш бързо, защото... Виж, погледни как тръгва. Погледни как тръгва. Ще трябва вече да набере, нали, тази скорост, която е лимитирана естествено. И чак тогава може да се случи евентуално нещо. Естествено, черешовото топче ще ме убие. Още едно черешово топче, не го бях забелязал първия път, между другото. О, това не ме уби между другото и сега чрез шовото топче го чакам да стрелне към мен. И знаете ли какво? Въобще не ми покажа го. Аз съм хитър Петър, бе, брато. Ега, е така права. Откъде ме оцели? Как ме оцели през стената? Значи, жълтите чекпоинтове са тези чекпоинтове, които са за нищо. Това са чекпоинтовете, които просто трябва да минеш през тях. Просто за да не шорткътваш. А оранжевите са тези, от които ние се нуждаем, които няма да видя скоро, естествено. Добре. Както се движи това топче ще му оцели, добре. Няма. Може би... Има един малък проблем, който печагата, докато прави играта, не го е осъзнал. И това е, че трябва да слагаш чекпоинта от време на време, печага. И то такива, които наистина работят. Да. Ще бъде доста готино, между много. Аз лично много ще си скеф, ако направиш да има чекпоинта в тази игра. Като цяло. Защото ти сложил един-два колкото за Бог да прости. Но... Това да се прави. Тук има една изстрелвачка, която се сложил. Още една изстрелвачка. И ето го най-накрая. Чекпоинта след 100 години. Супер. Пинах си стабилно биричката обаче. Добре. Сега просто... Да! Искаш ми кажеш, трябва да какво? Това го скочих от първия път, сериозно ли? И сега тук ще умръш, това не беше истински чекпоинт! Его е. Добре. Гледайте сега, как никога повече няма да скоча на този покрив. И дори да скоча след това веднага ще умръш, от това наистина не е чекпоинт. Това просто е сложено, за да те накара да скочиш на покрива. На ето този блок там! Снимай! Old school фенчета ще се хванат. Докато бях с 25 000 галона бира.
които изпих точно за 31 секунди. Това беше отгоре зад блока. Сега разбирам смисъла на отгоре зад блока. Е, това е отгоре зад блока. Аз съм отгоре зад блока, защото кракът ми е отгоре, а главата ми е зад блока. Явно това е искал да каже Богдан при 6 години или 5 или там, когато го снимахме този клип. Отгоре зад блока. Явно това е било смисъл. Това беше готино, признайте ми го. На покрива на ето онзи блок там, снимай. Готино, да. Сам се смея на шегичките. Добре. И сега. Оу, то с W-то също ще ми кажеш, че могло... Не. Могло да се контролира във въздуха ли, ма аз трябва да го задържа повече. Аз не разбирам много. Ще пробвам с Earl. Може би с Earl ще ми се получи. Start over. Earl. Също какви други герои може да добавят, я ме. Така. The Young Family. Това мога ли да го избира? Има ли състезание с The Young Family? Може да има също, може да не си ги добавили или да знам. Добре, избираме Earl. И Earl сега ще полети 7 метра над небето. Аз просто към скочи направя някакво трикче, примерно. Искам е това направя. Е това. И накрая. Бум, да се приземя като дявол Коледа и да ти достава подаръците за Коледа, брато. И със сигурност подаръкът ти за Коледа няма да бъде тая игра, ще бъде нещо, което наистина ти бъде забавно. Добре. Още къде трябва да отида? О, ето тук. Готин чекпоинт, който дори не е нов чекпоинт. Вау. Вау. Вау, сериозно ли? Сериозно, просто ще ми кажеш, че трябва да обикарам в кръгче около това ли? Вау, много готино. Леле, моля го рейтна тоя мап с 5 звезди. Има ли възможност? Къде е? Как го рейтна? Репорт бък. Не струваш пичага. Супер. Сендинг. О, поне системата за бъговете работи. Джони Джими, естествено. Да, играта е... Общо взето си идеята като на Happy Wheels. Обаче... Готина, наистина, идеята на играта, признавам си, готина е. 3D версия на Happy Wheels или нещо подобно, което да бъде готино, си правиш мапчета, в момента още не можеш, защото е алфа версия. Но да, горе схващам идеята. Готина идеята, но проблема е, че е много зле изпълнена, поне според мен. И това, че аз не мога да правя мапове, не означава, че нямам правото да ги критикувам, значи като напиша коментар отдолу под някоя песен, нали, при тази песен не ме кефи някой, като ми напиша отдолу, мина при ти по-добра. Сеща се, аз не е нужда съм певец въобще, че да мога да коментирам песен така, че не ме кефи. Сеща се, и къв си ми кажеш да при ти една по-добра. Не е нужда мога да правя игри, за да казвам, че тази игра не се струва, примерно, че не ме кефи. Защото имам мнение, примерно, и... Може би просто не ме кефи. Сеща се, отиваш в магазина и си купуваш, да знам, туалетна хартия Клевър и нали казваш, брато, тази туалетна хартия е ужасна, има само един пласт, нали казваш всичко, което не те кефи, материята е гадна и накрая някой ти казва, ми напри ти по-добра, брато, ти нищо не можеш, само се оплакваш. Еми хубаво, сеща се, просто взема един вестник и ще ми бъде много по-удобно тъпата туалетна хартия, както например с тази игра, сеща се, аз не е нужно да правя по-добра игра. Просто мога да цъкам по-добра игра и точно това ще направя. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Надявам се глупака да те направя тази игра да умре, бе, брато. What the fuck?